Бог да ни благослови. Добре дошли още веднъж на всички и честито благовещение на тези, които дойдоха по-късно. Днес, тъй като е един ден само след празника, отново сме на вълна благовещение и ще прекъснем нашата поредица върху битие. Ще говорим за благовещение. Моята тема е най-великото съобщение. Най-великото съобщение. Ще поканя Плами да дойде тук отпред и да прочете текста, който се намира в Лука 1 глава от 26 до 38 стихове. А в шестия месец ангел Гавриил бе изпратен от Бог в галилейския град, наречен Назарет, при една девица, сгодена за мъж на име Йосиф, от Давидовия дом, а името на девицата бе Мария. И като дойде ангелът при нея, каза: Здравей, благодатна! Господ е с тебе, благословена си ти между жените. А тя много се смути от думите ми и се размисляваше какъв ли ще е този поздрав. И ангелът ти каза: Не бой се, Мария, защото си придобила Божието благоволение. И ето ще заченеш в утробата си и ще родиш син, когато ще наречеш Исус. Той ще бъде велик и ще бъде наречен син на Всевишния, и Господ Бог ще му даде престола на баща му Давид. Ще царува над Яковия дом до века и царството му няма да има край. А Мария каза на ангела: Как ще стане това, тъй като мъж не познавам? И ангелът ти отговори: Святият Дух ще дойде върху теб и силата на Всевишния ще те осени, затова и Святият, който ще се роди от тебе, ще се нарече Божий син. И ето, твоята сродница Елисавета, и тя в старините си е заченала син, и това е шестият месец за нея, за която се казваше, че е бездетна, защото за Бога няма нищо невъзможно. И Мария каза: Ето Господната слугиня пред тебе, нека ми бъде според твоите думи. И ангелът се отиде от нея. Ето Господната слугиня, каза Мария. Днес ще говорим за благовещение. В човешката история има много събития и са се случвали много важни неща. Дори само в нашето съвреме са се случвали важни събития, разтърсващи неща. Колко от вас си спомнят деня, в който чухте за първия полет изобщо в космоса? Някои от по-възрастните може би си спомнят този момент. Аз тогава не съм, разбира се, бил роден, но си спомням за първия полет на българин в космоса. Беше голяма радост в училище, когато научихме. Още повече се радвахме и направо не можехме да повярваме, когато чухме, че Тодор Живков е паднал. Спомни се също за победата на българския национален отбор по футбол на Парк де Пренс над френския национален отбор и след това с невероятната игра на българите в САЩ, където спечелихме четвърто място на световното първенство. Спомням си за много други рекорди и за много други победи на наши спортисти. И тези събития са важни за нас. Толкова са важни, че журналистите, които са ги отразявали и съобщавали, понякога правят специални предавания, за да разказват как са се чувствали, когато са ги съобщавали. Това са велики съобщения, но няма по-велико съобщение от това Бог да дойде и да каже, че Той ще влезе в плът в човешката история. Защото Божият Син наистина се въплати в един човек. Въплати се в Исус от Назарет. Той стана Бог от човека Исус. И това празнуваме и празнувахме вчера на Благовещение. Това събитие е описано в Евангелието на Лука. Кой е Лука? Лука беше лекар, но той беше и историк. И като добър историк той знае, че описва историческо събитие. Затова Лука държи да посочи кога и къде точно се е случило това събитие. И ние научаваме, че ангел Гавриил идва в Назарет, в Галилея, при една девица на име Мария, която е сгодена за Йосиф. Най-вероятно Мария е била на не повече от 15 години. И разбираме също, че това събитие е станало в 6-я месец. От преходните стихове в главата научаваме, че това е времето изминало от момента, в който Елисавета е заченала.
На пръв поглед изглежда малко странно, защо Лука споменава един толкова ненужен детайл, времето, когато Елисавета е заченала, но виждаме, че той споменава същото нещо и в 36 стих, малко по-надолу главата, и по този начин рамкира съобщението за идването на ангел Гавриил при Мария. И това означава, че Лука наистина счита това събитие за нещо изключително важно. И началото на втора глава е също интересно, защото там Лука добавя, че раждането на Исус се е случило по време на преброяването на населението във връзка с повишаването на данъците от кесаря Август и управителя на Сирия Квирини. Хората тогава сигурно са си мислили, че най-важната новина е повишаването на данъците, както и днес. Но не са подозирали, че в това време една млада еврейка приспива в люлката най-голямата новина – раждането на Спасителя. С раждането на Исус несъвместимия влезе в вместилището. Вечността влезе във времето. И времето бе разделено на две – преди Христа и след Христа. Две епохи, които ние днес наричаме с атеистичните термини – преди новата ера и след новата ера. Но интересно, че не раждането на Сидхарта Гаутама Буда или идването на бял свят на Мохамед или на Кришна или дори пръкването на нашия Дънов са разделили човешката история на две, а именно раждането на бебето Исус направи това. И тук ангел Гавриил съобщава за това най-велико събитие на една жена, забележете, която макар изгодена беше девица. И първите му думи бяха: здравей и благодатна, Господи с тебе, благословена си ти между жените. От 28 стих. Божията благодат и благословение са върху нея, казва ангела, и те ще се излеят в живота, и защото тя е избрана да стане майка на сина на Всевишния Бог. Забележете, че Мария беше девствена. Бог посещава тези, които се стремят към праведен живот. Много християни днес казват: ами Бог не ми говори, Бог не ме посещава, Бог ме е забравил. Но същевременно не четат Словото му, рядко се сещат за молитва, движат се със съмнителни компании, хранят ума си с нездравословна храна, имам предвид духовна храна. И затова, ако искаме Бог да ни говори, трябва да се слушаме в автора на Евреи, който казва: нека отхвърлим всяка тегота и греха, който лесно ни оплита. Греха, който лесно ни оплита. И да гледаме на Исус, начинателя и усъвършителя на вярата ни. Мария познаваше писанията и живееше благочестиво. И затова свидетелства нейната песен малко по-надолу в главата. Но като всеки човек, и тя изпитваше човешки емоции, и в стих 29 четем, че тя много се смути от думите му и в недоумение беше какъв ли ще бъде този поздрав. Гавриил забеляза нейния смут и я успокои с думите: не бой се, Марио, защото си придобила Божието благоволение. Знаете ли, аз съм много благодарен на Лука за това, че е описал душевното състояние на Мария при срещата ѝ с Гавриил. Защото нейните смут и объркване показват, че тя беше човек като нас, подвластна на всякакви човешки емоции и в крайна сметка е била зачената в грях като нас. Затова макар и да я уважаваме като жената, избрана от Бога да роди в плът Божия син, ние не можем да я считаме за безгрешна, да й се покланяме и да й се молим, както правят някои. Защото Библията никъде не казва, че ние можем да се молим на Мария или на някой от светците и че те ще ни чуят. Исус е единственият ни застъпник пред Бога и пред небето. Това научаваме от 1 Тимотей 2 глава 5 стих, където Павел казва: защото има само един Бог и ходатай между Бога и човеците, човека Христос Исус. Виждаме също така тук в това описание, че не Мария, а сина беше този, който ще бъде велик. Той е описан като велик, той ще се нарече син на Всевишния.
И тя щеше да роди наистина Божия син Йешуа, което означава Бог спасява. Той щеше да бъде потомък на Давид и щеше да царува вечно. Неговото царство нямаше да има край. Тук сред нас има майки и аз искам да ги попитам. Жени, представете си, че ангел е дошъл при вас и ви казва: ти ще родиш син, който ще се прочуе, който ще бъде велик и който ще царува вечно. Който ще царува вечно, как ще реагираш? Какво би казала на такива едни думи? Ако аз бях на мястото на Мария, разбира се, няма как да бъда на мястото на Мария, защото първо съм мъж и второ съм роден в друга епоха, но сигурно аз щях да си кажа: ами как така ще царува вечно? Та нали всеки човек, било той и цар, рано или късно умира. И дори всяко царство, всяка империя също един ден престава да съществува. Дори Вселената се разширява и един ден ще изчезне. Но, интересно, вместо това въпроса на Мария към ангела е различен и той е малко объркващ. Тя пита в 34 стих: как ще бъде това, тъй като мъж не познавам? Аз си казвам, но нали в крайна краща тя е сгодена и предстои скоро да се омъжи? Не е ли детето, в крайна сметка, естествен резултат от нейния бъдещ брак, от женитбата и с Йосиф? Може би Мария е помислила, че Гавриил и казва, че ще зачене веднага, което би било немислимо да стане преди брака. В това време е било изключително важно едно момиче да е девствено преди брака. Случвало се римски войници да изнасилват жени по това време и затова момичетата на възраст за женене са били внимателно пазени от техните родители, да не се случи нещо лошо с тях. Майката на Мария сигурно също е внимавала дъщеря й да е сама в стаята си. И сега изведнъж там се появява ангел в човешки вид. Даже да е разбрала, че това е ангел, кой знае какво е минало през ума на Мария. И тя пита: как ще бъде това? Как е възможно да стане? Нейната обърканост обаче дава повод на ангела да обясни, че сина й няма да е Божие дете като всички други, просто защото ние сме създадени от Бога. Гавриил й казва, че той ще е истински Божий син, чието раждане ще бъде резултат от намесата на Святия Дух. Когато Бог се яви на Авраам и му обеща, че ще му даде потомци от неговите чресла и ще наследи обещаната земя, и всички тези обещания, които Бог даде на Авраам, Авраам попита: по какво ще познае това? Когато Бог се яви на Захария и му каза, че жена му Елисавета ще му роди син, който ще бъде велик пред Господа и ще обърне мнозина към Господа, Захария отново попита: по какво ще узнае това? За разлика от тях, Мария не задава този въпрос, но за да потвърди изреченото, ангела и казва, че нейната братовчетка Елисавета, която цял живот е била бездетна и отдавна е била излязла дори от родилна възраст, е бременна. Ангела казва: виж, твоята братовчетка е бременна. И Мария тихо приема в сърцето си това обещание и казва в 38 стих: ето Господната слугиня, нека ми бъде според както си казал. Днес на нейно място много жени биха извикали: какво? Ти как си позволяваш? Не може просто е така да ми казваш, че ще забременея и без друго аз ще махна това дете. В крайна краища това си е моето тяло и аз ще правя с него каквото си искам. Чували ли сте тези думи? Какъв контраст с тихото: ето Господната слугиня. Това е разликата между идеологията на 8 март и теологията на Благовещение. Нашия светоглед определя нашето отношение към живота. Ангел Гавриил беше изпратен с най-великото съобщение до Мария. Тя се оплаши, тя се стъписа, но прие Божията воля за живота си. И в следващите стихове четем, че тя отиде при Елисавета и там получи потвърждение на вярата си. И чрез нейното покорство на Бога, Божият син стана един от нас, за да изпълни своята мисия да умре и да изкупи греха на човечеството.
Затова Мария е добър пример за нас, които вярваме в Христовата смърт и възкресение. Тя е добър пример първо, защото тя повярва в Словото на Господа и каза: нека ми бъде според както си казал. Как ти прие Словото на Господа, когато Бог дойде и ти каза, че Той е умрял и възкръснал? Как ти прие тази новина? Повярва ли като Мария в благовестието или го отхвърли като нещо, което не може да се случи, което е невъзможно? Докато бях ученик, бях атеист. Партията се беше погрижила децата в училище да растат убедени, че няма Бог, убедени, че всичко е материя, че няма дух. Разбира се, ние нямахме достъп до църквата, тогава не познавахме хора, които да ни кажат истината, но благодаря на Бог, Бог показа милост към нашето поколение и събори крепостта на комунизма. И днес ние можем да познаваме истината и всеки може да я познава. Никой няма извинение. И видяхме със срухването на комунизма, че за Бог няма невъзможно нещо. На благовещение Мария получи съобщение за нещо, което изглеждаше невъзможно, но щом Бог решава да направи нещо, то се случва. Една учителка преподавала за китовете и казала, че макар и китовите да са много големи същества, те имат малко гърло и не могат да погълнат цял човек. И тогава едно момиченце вдигнало ръка и казало: госпожо, Йона е бил погълнат от кит. Раздразнена учителката повторила, че кита не може да погълне човек и че това е физически невъзможно. И момиченцето казало: когато отида на небето, ще питам Йона. Учителката попитала: ами ако Йона е в ада? Тогава момиченцето казало: ми тогава вие го попитайте. Всичко, което Бог е съобщил в Библията, е станало. То е истина. Помислете си само за следните събития. Построяването на новия ковчег. Авраам, който отговори на призива да отиде в обещаната земя, сина, който се роди на Авраам и на Сара, когато те бяха съответно на 100 и на 90 години, жертването на Исак от Авраам, верността на Йосиф, въпреки богатството, славата, властта, скриването на Моисей от родителите му в нарушение на фараоновата заповед, избора на Моисей да е с Божиите люди, а не да живее в двореца, Исус Навиев, който заповяда на хората да обикалят около Ерихон. Толкова много неща, толкова много събития, които са ставали в Библията. Днес ние четем за обещанието за раждане на Спасителя чрез непорочното зачатие. Как е възможно това? Благовещение обаче стана. То се случи. То стана част от нашата история и благовещение доведе до рождество, а без рождество нямаше да има и възкресение. Нямаше да има изкупление на човечеството. Това, което ще празнуваме само след 3 седмици. Така че за Бог няма нищо невъзможно. Ние също получихме съобщение, че Христовата смърт и възкресение носят нов живот за този, който повярва в тях. Приел ли си благата вест на Исус Христос? Ако все още не си го направил, днес е времето, когато можеш да кажеш като Мария: да, Господи, щом ти казваш, значи това е така, нека да бъде според както си казал. Първо, ние чухме като Мария и затова тя може да е добър пример за нас със своя отклик. И второ, Мария е добър пример за нас, защото тя отиде при Елисавета и там получи потвърждение на вярата си, когато Елисавета я нарече майка на моя Господ. И също каза: благословена си ти между жените и благословен е плода на твоята отрова, в 42 стих. Затова и благовещение е християнски празник. Християнски празник, без който нищо друго нямаше да е възможно. Ти също можеш да отидеш при Бога, ако имаш нужда от потвърждение, ако имаш нужда да утвърди вярата ти, ако имаш нужда Той да прогони всякакви съмнения, можеш да отидеш при Писанията, можеш да разтвориш Неговото Слово, защото вярата е от слушане и слушането
е от Божието Слово. Можеш също така да идваш на църква. И аз благодаря на Бога за вас, за това, че го правите и сте се посветили да участвате в Божието тяло. Много хора не идват на църква и се чудят дали Бог съществува, но когато не принадлежиш на тялото, разбира се, е по-лесно твоята вяра да се разклати. Тялото не се чуди дали главата му съществува, нали? Ние, които сме част от тялото, знаем, Христос е нашият Господ. И накрая, на трето място, Мария не само повярва, не само нейната вяра беше утвърдена, но тя и стана последовател на Исус Христос. Тя беше с Исус там, когато Той увисна на кръста. Тя беше с апостолите в деня на Петдесетница. И тя живееше живот на вяра и разказваше за Божието дело на спасение на човечеството. Осмеляваш ли се ти да отидеш до кръста днес? Осмеляваш ли се да разказваш на невярващите си познати за смъртта и възкресението на Исус Христос? Наближава възкресение. Това е времето, което е най-благодатно за това хората да чуят благата вест. На Благовещение Мария чу най-великото съобщение за раждането на Месия, но Той не дойде тук за да живее, Той дойде за да умре и за да възкръсне. Знаят ли твоите познати това? Един човек бил осъден на доживотен затвор за убийство, но по-късно за добро поведение бил прехвърлен да излежи присъдата си като работи в една ферма. И след 20 години бил помилван и писмо с добрата вест било изпратено до него, но той така и не го получил. Живота във фермата бил тежък, на хоризонта нямало никаква надежда, но затворника продължавал да работи. Минали още 10 години. След това един съдебен пристав научил за съдбата му, открил го и му казал, че е помилван. Той бил свободен. Най-после бил на свобода. Искам да те попитам, как ще се почувстваш, ако разбереш, че някой ти е изпратил важно съобщение, най-важното в твоя живот, а то се бави с години. Ние сме чули най-великото съобщение в човешката история и сме преживели свободата чрез Христос. Сега ние сме отговорни да я прогласяваме на тези, които все още са поробени от греха. Правим ли всичко, което можем, за да стигне до тях най-великото съобщение? Нека да се помолим.